Превръща на гости, на двама влогъри. Сега ще разберете кои са. Принципно това е Иллюминат, не е Юмрук, обаче някакси помещението си изисква по-здраве и затова. Да, е, правим го. Правим го, нали? А ние фони сме и първите не рапъри, които са тук, така. Ами освен един битмейкър нареден, който беше тук, да. Аз го гледах епизода с Стрицкил, мисля. Гледа го. Да, много готино, момче. Аз го познавам. Стрицкил, като напишеш в Google, иззад милиарди, аз исках да го тагна, ама... Ама не успя. Не стана, да. Нищо, аз ще го тагна, обещавам ти. Нещо не си измислил правилно. Обаче и готини неща каза, така. Каза ли? Да. Еми, надявам се, защото нали, той идеята тук е това, дори най-куция кон да му изкараме нещо готино. Не казвам, че той е бил куц. Абе, как принцип... каза сигурно, е, да ви не, не съм казал такова нещо. Добре, айде да кажем на хората, кои сте, после аз ще им кажа защо сте тук и след това ще разберат в купон за какво ще се говорим. Можем да направим откриване какъв е нашия подкаст. Така ли да го да. Само говорим малко по-силно, че звука идва от така. А, добре. Не, давай, давай. И какво откриваме? Да, направете го, какво не е проблем. Ние сме го изрепетирали толкова. Да, е, и ще направим го. Трябва ли? Вие сте с поредния епизод на Дани vs. Монти. И този път ще си говорим не за филми, а за всичко останало. Т.е. за музика, доколкото разбрах. И за филми, бе. Добре, това сме. Аз сме това писам, да знаеш, Иллюмината не е, не е добронамерено човече. Mm-hmm. Смисъл, Иллюмината е злобно човече, в добрия смисъл на думата. Т.е. идеята е една тема да я покажем от всички гледни точки. Аз заставам на отсрещната, не защото винаги съм на контра, ами за да може да дадем по-цялостна гледна точка на хората, mm-hmm. защото една чаша нали, никога не е само от едната страна. И в този смисъл ще ви провокирам. Супер. Може да стане, че двамата сте на различни позиции, аз съм с единия, а пък след малко съм с другия, нали? Ти знаеш, ние това се опитваме се да го направим от как сме почнали да го правиш, подкаст се казва Дани vs. Монти. Да. Обаче до сега никога не сме влизали в конфликт, защото неята ни съвпада за филмите, които коментираме. Няма нищо, яко много странно. За какво сте двама тогава? Да, за какво няма нужда да сте двама. Защото няма как да сме трима, може би. Е, сега се заявам първото нещо е за името. Защо е vs., а не е срещу? Ах. Това пък никога не сме го мислили. Да. Даже не знам откъде дойде името на живота. Няма просто спомен така. Да. Както ще... Той изобщо дойде идеята да е дали. Цялата идея за тя и цялата идея за подкаста дойде малко тя така. Тя просто дойде така. Не сме го писали. Защо е два е добре да спорят и нали, срещу един срещу другия е супер. Окей, добре, той понеже е луд фен на Марвел и може би един от най-популярните фен на Марвел. А той е на Стар Уорс. Даже ти днес даже съм изненадан, че ти си че не съм с цениска. Не, но аз харесвам и да кажем и комиксите и филмите на DC, които той не харесва. Така че... Май раничката ли, какво видях? Раничката ми на Стар Уорс, да, между другото. Така че може би оттам дойдете, като аз харесвам и DC и филмовата вселена, не всичко естествено. А пък той е и Марвел и не харесва DC. Аз не харесвам DC, да. Макар че цялата идея за подкаст стартира много така спонтанно и после се случи, колкото и да е тривиално и не сме го... И реално много пъти сме се запитвали защо е vs. Монти, нали Дани vs. Monty, а не сме влизали в някакъв... Защо vs. не е срещу? А защо на английски не? А защо да? Еми окей, аз може би аз тогава съм измислил или не знам дали съм измислил, окей, Batman vs. Superman филма. Може би оттам го взех. Даже не може би го взех оттам, да. После го говорите на български, нали всичко е BG. Изведнъж е vs. Въобще, аз не мога да ти отговоря адекватно на това въпрос. Добре. Добре. Никога не съм го мислял. Разкачаме го това за яжа, не ми се получи много. Да, да. Добре, аз имам нещо, което отдавна тормози. Ето ред тук. Целен с саундтраци. И двамата сте киномани, така да го кажем. Последния епизод гледах, в който анализирахте Черната пантера, въпреки че то хем е за филма, хем е за комиксите, ти накрая изкара и комикс, нали? Аз не знаех, че е комикс герой някога и оттам, да кажем, движението с заимствали името. Това е пак е като мит, може би. Да, то пак е интерпретация, не е сигурно, че е така. Mm-hmm. Там споменах, ако не се лъжа за Тупак. Да. За майка му даже. За майка му, да. А то също дори е за баща му, който е в затвора, в оригинал и така нататък. Но ето Тупак е нещо, което нас не вълнува, тъй като нали сме в рап Барлога. Ти говори за саундтрака на Kendrick Lamar, който съжалост не е използван във филма. Аз имам, да, много забележки по тази част и много ми е болна тимост. Да, да си говорим за саундтраци и за участието на музиканти, да ги наречем рапъри или хора от средите във филмите. Между другото, като казахме преди малко, кой филм споменахме? Аз с Ice Cube Boys and the Hood, да, се сещам за Juice
с Омар Епс и Тупак. 93-та година, кога се лъжа? Даже и втора може да е. А като казваме пък Тупак, трябва да кажем и Gridlock с Тим Роуд и Ген Крилейдет с Джеймс Белуши. Това са нали големи актьори като цяло. Да, мисълта ме, дай първо за саундтраците. С какво хип-хоп артистите хайпват повече един саундтрак? С какво са ценни, ай така да го кажем? С енергията, която носят, с агресията, с болката, с откровеността, може би. Ами като цяло в тези саундтраци има точно както казвам, много, много емоции, болки, такива, които... Ведно аз сещам за Godzilla, дори на един мек артист, като Пъфито, какъв Godzilla, Пъфито, 95-та, Дей 8-ма. Ай, 8-ма, точно да. Той тогава още беше Пъф Дей, ако не се лъжа. Пъф Дей беше още, да. Или PD беше, не знам, но си е Пъф Дей тогава този псевдоним използва. Ами аде, защо точно тя, ми не знам, по някакъв друг... сега мога да ти кажа веднага нещо, което дали, беше доста неочаквано от мен. Силен Дион, когато направи саундтрака на Deadpool, нямаме примерно нещо, което да е хип-хоп вкарано чак толкова много, но пък тая песа стана си изключително популярна и не е примерно типично Черната пантера. Такава музика. Да, Селин Дион така иначе бъдат нали, някакъв по-автентичен R&B канал до някакъв. Но пък, извинявай, прекъснат, аз имам това. Замисли се за първия Deadpool с DMX прочето. Това ще още иллюстрира колко силно влезе, какъв хайп направи по филма, по герой, който тогава не беше популярен масово, колкото е в момента дето за последните две дни. Говорим за извън комикс средите, за мен, за те, които го знаем от не знам колко години, но за масовата публика. И е вече друг пример, който влезе в киноиндустрията, поне за момент. Снощи даваха някакъв съджетли... Снощи даваха това, бе. Съджетли... От Люка до гроб. Да. От Люка до гроб. Който излезе 2001-2002, това бяха ние много силните години на хип-хоп, нали, в България, когато беше хайп, бяхме тинове. И използвайки музиката в... Даже си спомням, имаше много голяма статия за DMX или в Knockout или в R&B Club, едно от двете списания. Мисля, че беше в R&B Club. Аз Knockout не го следях тогава. Аз бях от другия лагер тогава, тинейджерските години, да. И значи в R&B Club е било. Но да, обиляй, ако искаш, продължи. Чакай, че той е много такова... Избягали. Най-малкото, ако направим една ретроспекция, кои хип-хоп изпълнители в кои филми играят през изпълняват саундтрак за последните 20 години, може да говорим за актуалност. Ето Кендрик Ламар в In The Weeknd, от Черната пантера, Тупак 90-те години, DMX 2001, точно когато са най-актуални въпросните имена, тогава те ще изпълняват. Вече няма, то веднъж навлезе ли стила, той не е падал от първите места в класациите и то вече някакси е резон. Имам предвид това, че най-актуалните за времето си правят саундтраците на филмите, които се превършват. Фанеш DMX да направи ново парче за някакъв съвременен филм, а няма стане хит, няма се мотир толкова. DMX не мога да се кажа. Давам ти някакъв пример, ако не е затвора. Ако не е затвора, ще е в рехабилитационни клиники. Ще плаща на някоя. Той колко пъти избягва от Небдиде България? 7-8 пъти му плаща. Не знам някакъв да му ги, ама... Сега сещам за този саундтрак, Judgment Night, който направо роди много течене. Това с... нали, метал банди с рап речитатив отгоре. Те даже имаш отделен стил, рап корговод. Да, имбиски. Biohazard, Clawfinger и така нататък. Ето го на Street Fighter също има доста груби тракове. Street Fighter, човек. Street Fighter. От една страна има логика, от друга страна Street Fighter. То е много... С нощи гледах стрим по Twitch на Street Fighter, нова петицията. Това също супер яко е върнах се в детските си години, когато цъкахме на ние игрички, не ги помниш. Ментетта Nintendo. Бе, направо на съндъците. Какви ментета съндъците по... Той си купи такъв. Аз си купих. А ти си имаш, ние ходим по гаражи. Ама той пак е от човек, който е имал... Който има гараж, да. Който се е занимавал, който има такива кутии. Да. С конзола вътре, с 520 игри между другото. И причината беше играч първи приготви си всъщност, който пак е много як саундтрак като цяло. И затова си го взе? Съндъка. Да, той супер яко, да, супер яко. Вътре ти е Pac-Man. Има Cadillac и динозаври също. Всичките класически от 70-те, 80-те са вкарали вътре. И някаква антика е... Като бях малък, тази игра се казваше и Мустафата, не знам при вас как е. Мустафата не е ли у нас с къмшиците?
Ех, с един динозаври, където казват Кадилаци. Точно така се казва играта. Кадилаци върс с Дайнер Сорс. Да. Коснурките нинджа също. Коснурките нинджа, да. Помнеш се чупихме да играем, когато ти го взе. Коснурките нинджа, като каза, пак сещам с Ванила Айс под тогава. Ванила Айс, който прави жестока, това е за втори Коснурките нинджа, 92-го година. Да, но голям хит е тази нинджа рап. Той дори участва във филма. Да, той изпълнява... Това е саундтрака, ама... А, не ми го показва, бе. На реда с филмите. Не е хубаво да ми го показваш специално с Коснурките нинджа. Не, не, те се събират на един ред, не се събраха. Така, говорихме за хората, защо участват в... Как попадат въобще в саундтраците хората от нашите среди. Според мен някакси естествено стана това с самото налагане на стиловете, нали? Казвам стиловете, защото рапа е водещия, но аз имам теория, че рапа и R&B-то през 90-те взаимно си помогнаха и се изтеглиха, защото нали, без един стил, другия остава сух. Впоследствие може да се каже и за регето това нещо, защото старото регето се едно, нали, там лятото, съвсем UB40 реге, но рагата вече с прага, бенци и тия по-тежките, както и да, всички тия стилове обединени под едно, попаднаха в саундтраците и няма измъкване от там. Има един филм Шутъс, не знам дали сте го гледали. Аз съм гледал той не с Кимане Марли и с прага Бенц точно. Той е ремейк на, аз така го определя като ремейк на Scarface. Ама харесва ли? Да. Гледал съм го веднъж между другото. Пустия. Бях студент, дори си спомням беше на лято, когато го гледах, но да, гледал съм го, той може жесток саундтрек. Точно му с Марли. А Кимане Марли пък какъв албум има, просто наистина има един албум Radio, то албум е брутален. Просто супер силен, може би 2007 нещо. Макар чисто музикално, тук на една метка да направя, предпочитам Джулиан Марли, отколкото... С кое точно го предпочиташ? Въпрос на година, на албум и т.н. Аз имам едно друго дерзание. Защо това нещо не се пренася в България? Музиката влияе на киното, което се създава. Музиката, нашата музика от нашите среди да влиза. Тук не знам колко саундтраци се правят в България, де? В смисъл, по нашите кино... Помня нещо в момента и нещо, което... Всъщност, ако не се лъжа на възвишение, дали не пуснаха саундтрак? Аз така не го гледах. Да не съм го гледал и аз. Да. Но мисля, че пуснаха саундтрак. Тук е саундтрак, музиката, която звучи по време на сцените. Да, няма нещо... Не се хвали ярка. Знам, че ти си писал ревю на Straight Outta Compton. Да, да, аз го писах, когато излезе този филм, беше много проблемен за България и го пуснаха на Soul Independent Film Fest. Mm-hmm. И то аз тогава дал обзор на приятелче, който беше проблемен. Какъв проблем виждаш ли? Аз не виждам проблем във филма, виждам в разпространението. Разпространението в България на кино е... Не се... То да, слабо е, това е факт. Но масово филмите, които искаме да гледаме, не взима България решението за тях. Има си анализи на пазара, някакъв път студията казват, не, вашия пазар няма да го... И не пускат. Преценили сме, че бъдат. Това не е ли цензура? Не е цензура, всичко е въпрос на кинти. Студиото решава този филм в тази територия, няма да направи никакви пари, за какво да го пускаме? Да... Както има проблеми с буреите, както той може да каже, че в България не пускат. Мисля, че ще прати цяло или вече пазар е малко... Не, да кажем Дисни, да. Които са конгломерат, които са почти монополист вече, от те купиха Fox. Mm-hmm. Те не издават оригинални дискове в България, тъй като пазара е малък. Те нямат желанието да хъбат ресурси за пускане тук на техни дискове. Малко абсурдно, защото... И няма, в чужите, в другите държави не слагат, дори на дисковете не слагат български субтитри. Така че други студия го правят. Може един филм да не излезе в България, излезе в Чехия, но има вградени субтитри в Blu-ray. Дисни това не го правят. От 2013 година... Само субтитрите са ми проблема, защото ти реално като напечаташ тиража, просто може да го разпределиш по територия, не да прави специален тираж за някъде. Да, обаче се прави специален тираж, това е. И да кажем, в други държави ти излезе един филм на 5 различни версии. Стилбук, с фигурка, играчка, лимитирано, тук излезе, ако излезе. 4K, 4K, 5K, те се знаят, но като цяло за мен това от бизнес гледна точка не е много окей. Смисъл такъв ти две да продадеш, тук си 2+. Да, обаче го няма. По същия начин е с кино разпространението. И затова не видяхме Straight Outta Compton събрана темата, но тогава много дал обзор на приятел, който работеше тогава за този фестивал и той ме изненада. Тогава той ме и сайт за кино, тогава аз не се занимавах толкова с това нещо. Той ми каза, братле ще дойде, има две прожекции, една в дом на киното, една в не знам къде, ела да искаш да го гледаш, викам. Не само искам да го гледам, искам да напиша ревю на този филм. И помощ се прибрах, жена ми беше бременна тогава, в последните месеци. Прибрах се и цяла нощ пишах този текст, защото бях толкова вдъхновен от филма, толкова си скефих, толкова съвременно 10 години, че
Разбираш, само ще бях... А ти го пуснаха без субтитри пред. Не, субтитри обаче бяха много зле. Словете бяха ужасни. Я ти казвам как ги превеждаха и накрая последните 10 минути субтитрите изчезнаха. Имаха някакъв проблем, обаче продължиха филма. После го купих филма от Чехия, но и саундтрека е жесток. Аз това трябва да ти казвам, че аз имам два саундтрека. Единият е с траковете, които няма нищо ново там. Това са оригиналните тракове през годините, които са излизали. Тях сме ги слушали в албумите. Обаче другия е той, който е там. Това е музиката от сцените. Доктор Дре има доста голяма част и вътре. Кой? Доктор Дре. Не, не, тук не. А, тук е в другия. Това са такива по-скоро симфонични музички, които са по минута две и са от сцените. А другия саундтрак, който е с траковете, нали, от NW, от Ice Cube, там както са парчета, него не го говорим, защото той наистина е компилация от тракове. Да, това исках да кажа, че ние в България не правим нито един, а тия правят два и ги издават, нали, дори музиката от сцените, ето го е, това е такова. Цялото е, да кажем, 25-30 минути, 12-13 парчета с по минута две, но са тия симфониите от баталните сцени, да се казва. Е, да, в смисъл. Примери са много такива филми, казвам ти за... А защо нямаме ние в България, защо не се правят саундтраци? Коя е вашата теория и защо не се хваща? Ние първо нямаме талантливи композитори, които да правят подобно нещо. Също нямаме... срещам за един, който е трябва неизвестен. Не може това да е отговора. А въобще кино имаме ли в България? Нека почнем от там, за да стигнем до саундтрак към филм. Тук първо нямаме кино. Да, е, това е проблема, ние нямаме кино. Всеки ден се убиват от реклами да рекламират нови сериали, нови филми, наистина филми само, за че... кината сега. Да, бе, но те стават ли на теб харесват? Няма значение, трябва да имат някакъв саундтрак. Да, не, знаеш кое е саундтрака на съвременните сериали, които казваш? Говорим за Тита, говорим за Гери Никол и това, което се слуша от тинейджери. Това не е ли много скучно и еднообразно? Нека да ги има и тях, никакъв проблем, okay, но саундтрака трябва да има 12-13 парчета. Не. Няма. Това означава, че филмите са скучни, както казваш. В смисъл, ако само Гери Никол и Тита са подходящи за саундтрак, това означава еднообразен сериал, еднообразен саундтрак. Това се гледа се пазара, търси си по това публиката, да кажем, нали, тинейджерите, и това се прави, за да се харесва на тях. Правят се филми за любовни раздели, за събирания, за изневери. И това, което в момента всички тинейджери преживяват и подобни сайтове за видео споделяне са... И другата крайност е мутрийските години 90-те, нали? Това е другата основа. Да, това е реално шахта и да вкарат с бели птици. Ама това са вече теми такива, дето сега в крайна сметка и американското кино ги използва. В смисъл, нема пантерата не е направена с цел да се продаде, да се правят пари от него и пак не са подобни сцени, борби, нали, такива вътрешни или не. Всеки филм се прави за пари. Да. Ако някой каже, аз го правя за удоволство. Ти можеш да го подпреш с един силен трак, чисто емоционално, ако оцелиш артиста, но това е по-скоро екип, който трябва да търси точно те хора, без пари не става, да кажем, или най-малкото без желание не става. Но в България нямаме първо, както казах, композитори и хора, които направят неща, които сме свикнали да гледаме в филмите. Може да нямаме композитори, не съм съгласен с това. Филмови композитори. Филмови композитори, да. Имаме да кажем, аз срещам за един пример, за един пич, който познавам, т.е. случайно запознах с него. Валю Генов се казва, Добричлия, директор на езикова гимназия частна, който е филмов композитор. Mm-hmm. Спечели не знам колко награди в Штатите, ходи всяка година. Всяка година печели награди от някакви индипендент фестове. Mm-hmm. И му вкарва в някакви бимови категория саундтраците, музиката, която композира, и там я въвежда. Тук някой да го знае. Не! Добре, това не е ли работа на медиите? На кои медии? На всички медии, на всички, които търсят нещо различно от останалите и да представят на обществото нещо ново, нещо интересно, нещо, което си заслужава да обърнат погледите към него и хората да почнат да го искат това нещо. Ама вътре няма сензация в това нещо. Това е. Защото хората и медиите търсят сензация. Ако няма сензация, кое ще интересно? Какво да напише някакво съдържание? Ама това, вижте това като кокошката и яйцето, хората се интересуват от това, което им предлагат. И какво предлагат медиите? Сензация? Точно това е, те предлагат сензация, защото е лесно, защото е отработено, защото работи. Лесно се асимилира, човек обича вечер се да си пие ракия салат и да гледа сензации. Кажа, дали ще е реалити шоу, дали ще бъде доминация. Ай, бързо се има там колко убит хора и да... И да се оплакваме, че всичко е негативно. Всички българи вечер пият ракия, нали, ами ти го предразполагаш, прави така, че да се пие чиста вода, бе, има и добър крайност, сега да пие си ракета, не цял да е бачкал като идиот за някой, който да кажем му дава някакъв... И има нужда да псува, защото не бачкаш. И си казва, ма това поне не ми се случва, нали, ето тук, аз не съм взел днеска кинти за това нещо, но пък не ми се случило, ей, какво си, каквото ми се случило на този човек, който го показва
Френашко, да, ще го оставим медиите, после те ще ги разгледаме отделно само. С удоволствие, да. Това, което закапахме с теб пък преди малко, за ти казваш, че няма композитори, аз смятам, че няма екип, който въобще да се интересува да затвори процеса и да има нещо свое, да има нещо автентично. Защото си спомням един скандал наскоро, при последните няколко години с телевизионен сериал доста нашумял, в който се използваха много рап парчета без разрешение и се стигна там до големи там. После оказа, че всъщност те имат нужда от саундтрак, имат нужда от филми, знаят къде да ги потърсят, да ги намерят за конкретните си сцени, много са адекватни, но в следващия момент гледат да прескочат, нали, права, плащания, защото в крайна сметка всеки може да възложи на различни артисти да направи подадена тема трак, който да откупи и да го ползва. И ако има така колекция от тракове, няма никакъв проблем да ги издаде, нали така? Ако ще да ги подари, просто са комплект, са лично негови и хора ще кажат, Евала, това виж какво направи. В смисъл, не е само за Евалата, в смисъл, някой ще направи нещо полезно за останалите. Аз това спокойно може да повлече крак и други да почнат да го правят, защото не мога да повярвам, че 2018-та никой не може, не иска и въобще не си дава за да направи целият процес затворен. Да, не, тук публиката подсказа няколко примера, но някакси те най-пресният е от преди 5 години поне. Нали, не успява да повлече крак с Хонг Конг, който работеше с Влади Въргала, Билихова Пето с корпуса за бързо реагиране. Май пак беше към Шменти Капели или към кого се пада? Това и към, към някакви, нещо имаше барели, какво беше там? Пистолет, нещо, което заглавието не е вдъхновено не от краното от Тарантино. Пистолет куфари от Куентин Тарантино. Пистолет куфари, три смърдящи бъде. Абе, 100 кила имаше парче там. Едно от всичките неща на 100 кила, който не слушам, но съм сигурен, че той имаше парче. Той ще си стърве думата. Да, извинявай. Да. За сериала говорихме, нали? Да. И за това, което споменах, че се бяха ли откраднали конкретни песни. Те даже ако питаш не са ги крали, те си ги взели, си ги използват. Да, да, точно така. Да приемем, че това се харесва в днешно време. Не, е не. Сериала, извинявай. Няма да. Такъв тип сериали, които се правят в момента масово на конвейер. И използването на такава музика си пасва да го служат. Но ето пореден пример за това как искаме да прескочим нещо, да прецакаме някой, да си направим на нас и да използваме музика, която реално всичко гръмна медията, защо е използвано това. А това пък, което той каза за ракията, дето хората обичат вечер да си пият ракия, да си псуват, това е много стара традиция българска от комунизма. Само че тогава, нали, даже си биеха и жените, сега вече е малко по-сложно. Не се знае, и сега си ги бият. Сега пак си ги бият, ама не се знае. Да, знаеш, преди няколко нощ се събуди стоите към 4 часа под тълно и кумшите отгоре се бих. Така че не, по-сложно сега става с всичките и камери, и нали, нови закони и така нататък, но мисълта ми е друга, че нали, най-популярният стил в България е точно такъв. Той е за маса, той е за пиене на ракия. И в смисъл има голям избор от дори готови тракове, които да ти запълнят саундтрака, защото саундтраците не винаги са с оригинални тракове, специално за тях писани. Въпросът е, че няма никаква воля, никакво желание да пак казвам, се затвори процеса, се обединят нещата. Това няма да се промени? Може би, гледай, ние говорим за музиката, обаче по-генералният проблем е, че на нас ни липсва талантливи актьори и филми, които наистина да ти остави нещо в съзнанието. Дам ти веднага пример. Може да кажете, веднага ти веднага пример. Скоро беше панер на книгата, от който аз с най-голямо желание си купих Войната на Търлежите. Един филм, за който е оставил много така, как да кажа, трайни емоции в мен като човек и който го е гледал в време, когато нямаше талантливи актьори. Имаше деца, смисъл деца, от които... Да, и те много от тия деца не ставаха актьори след това. Само Иван Лоцкин. Да, обаче, виж, бяха талантливи. Да, нещо, което няма в днешно време. Всички завършват надвис път на... Не, те са добри театрални актьори, но не и филмове. Разликата е огромна. Играеха много, много естествено. В смисъл бяха много истински бяха. И филмите бяха истински. Предразположили са ги и са играли себе си. Това го няма в днешно време. В смисъл, аз нямам усещането за филм, който да седна и да, наистина да ми хареса нещо. И затова давам примери за стари филми. И нещо, което ми е оставило такова впечатление. Аз пък срещам за актьор, който искам да гледам дори в... Запомни само думата, защото каза Войната на Търлежите, точно тия филми са родили супер много детски песнички, оригинални, които... Да, това са техните саундтраци. Това са техните саундтраци. Тя и пръчката на
по-лято беше, бе. Синьо лято. Не синьо лято, не ми яхна опръчка при теб да се върна неочаквана ваканция. Да, също, къде са ми детските книжки? Ето това, да, точно, това от търлежите, да. Да, а неочаквана ваканция беше това. Това са хитовете детските на това време. Те си смятай тогава, е имало по-талантливи композитори, по-талантливи изпълнители ли? Просто е имало воля да за това. А сега живеем 2018, както да, казах, няма, нищо така не се случва, да. Ужас. Не, спрямо филмите, не казвам, че не, поне да не стане някой сгрешно впечатление от това, че нямаме композитори изобщо. Мисля, аз лично не познавам, за това казвам ти, казвам, че познаваш такъв... Не, той просто казва за един вид саундтрак, който да е композиран от един цял... Нали целият да е като албум да е композиран от един човек. Защото под саундтрак, нали, аз разбирам и както, е, както са тия, нали, много от тях са... различни групи правят по един трак, по тема. По и даден, събираш на албуми, по даден, правиш, сцена, да. По даден, нали, кадър там или тема, колкото и да е. Но са само там, да кажем. Има и трети вариант, събрани от албумите, които са подходящи за сцените и излизат и тука, което пак е по-добре от нищо. И какво реално няма продуцент в такъв случай? Дори няма воля, няма, не знам, няма, екип, няма екип, това е, което искам с тебе след малко да разгледаме като отделна тема. Защо? Нали, ако погледнеш, имат 100 човека търчат там, ушки ме много голям екип. А като виж на края резултата, се едно трима души са го правили цялото нещо. И ти рано като, ако се загледаш, не съм сигурен дали са публични бюджетите на филмите, които се финансират от филмовия център, защото има филми, които не се финансират от Националния филмов център. И там се казва, еди, кой си даде толкова пари за този филм? Правим реклама, вкарваме сина му, баща му, жена му във филма. Така, тогава мога да знаеш. Обаче, доколкото съм запознат, бюджети са огромни, обаче тия пари отиват по всякакви параграфи, които да, нямат нищо точно накрая. Те още не влизат в продукцията. Дали ще са за бара да е пълен с колички, с бирички, така нататък. Това естествено е много малка трохичко от продукцията, още. Така че няма как, докато нямаме качествена продукция, но нас не ни in general, ние няма да имаме и качествен саундтрак. Макар че има, ето, когато казахме за актьорите, аз точно това ще исках да кажа. Качества, ние тук се обединяваме около мнението, че няма никакви. Не бе, после ще говорим за качества. Не, аз веднага се дълбавам в другите. Ето, актьор, който пък искам да гледам дори в One Stand, в комеди филм. Ето, Китодар Тодоров, който обожавам. Той участва в един или два филма, които са по-популярни. Искам да го гледам само него. Той се намерил формата, всеки петък се пуска. Супер, да, аз го обожавам. Ето сега втори клип го гледам на Split Kid. Смисъл, той се намира от Кито е супер, обаче представи си една комедия добре направена с него. Това ще избирам. Сигурен съм, защото той е гений. Някакви включвания такива. Но, не, те са му окей включвания. Това клипчето с това. Да, казваш за филм. Да, но за филм. Другия нашата машинка, тук къде не играхме с него, Черна мамба, Ники Станоев. Той също е доста наясно с Чебурашката. Ти го познаваш? Да, не ставам, не съм... Той е уникат. Дойде тук, удари колата отзади, качи на един бордюр отдолу, гледа, ходихме, гледахме, въртяхме, както и да е, голяма машинка е той. Ама има попадения, просто явно не им дават шанс, не им дават трибуна и трябва алтернативно. Аз за това е тук, ще ги къткам и ще си говорим, да ги дразнем като трън в очите, да ми говорят малко тия светлината и тия добър звука, за да не си признава, че съдържанието ни ги кефи, защото им бърка под. Ти как си с звука в българските филми? Харесва ли? С звука? С звука специално. Аз съм зле с звука не ме интересува. Като ги гледам, нали, по площадки и по разни реклами, защото, нали, медиите ходят, отразяват там, дават в сутрешните блокове, как, къде снимат, взимат някакви VIP интервюта. Ама осветители, ама разни гримьори, какво, не знам си какво, сценария, куц, накрая играта слаба, саундтрак няма. Разбираш ли? И ми как да съм? И какво реално? Боли му фара, че ме добър звука. Стигаме до извода, че и тук патриотизма умира и отиваме и затова името на Дани върса с Молти. Защото се случва на запад. За жалост. Виж как се върнахме в началото. Не ми харесва това. А може да се краде ноу-хау. По най-елементарно, просто сядаш, гледаш и го правиш. Но умение и желание, но най-вече умение. Липса на умение. Има талантливи изпълнители в България, които, за съжаление, тяхната музика по никакъв начин не влиза в някакъв качествен филм, който би да се направи. Добре, защо? Ние хората не искат, т.е. екипите не искат да плащат пари на българските музиканти ли, да оставим колко много от актьорите пък са и музиканти, нали, смисъл, участвайки в даден филм, те си правят и саундтрака. Някак си въртят са трима души там на кръст и си кръстосват шпагите, нали, жандармерия. А всъщност
хората, които наистина бачкат само музика, правят го добре. Тук вече не говорим за стил. Няма значение дали са фрапа или не. Са подходящи, зависи от сцената. Вие харесвате комикси, нали, пещатско кино в най-сериозната му форма. Има сцени, в които просто то си го иска да е някаква жица. Има друга, която си иска да е тежък рап. И това ти прави цялата сцена и цялата емоция. Да, то направо ти е допълва, хайпа ти е до няма и къде. Има друга, която си иска мазен джифън, както го казваш. Имаме в България ярен певци в крайна сметка. И певици. Знаеш, че в последния Star Wars филм има български мотиви. Български мотиви, български народни мотиви, снимани е тук в БНР. Тук са дошли да го да снимани, да записани. Да, ще се го запиша тук. И е сцената епик с тези. Хората търсят такава екзотика, търсят автентичност. Тя е българска, тези български мотиви не за първи път влизат в. Не, в никакъв случай не, но в. Ето в каква продукция. Мултимилионна, мащабна. Защото са въздействащи човек. Не можеш да даваш ти една голяма гора, един Балкан и да не сложиш някакво. Те хората го виждат, усещат го без да са от нашата култура, а ние го игнорираме. И бягам от него. Аз пак срещам за възвишение, което не съм гледал, срещам за трейлера. Как почва трейлера, първият трейлер, който пусках вчера? Един, това не съм гледал. Един, който се напъва, да, къв в екзапа. Сетих се, да. Ми, брат, извинявам се, нали, цялото ми уважение към създателите на този филм, може да е супер, да съм го гледал, трябва да го изгледам, но... Абе, Балкана, революция и така натък, точно това и трябва да слушаш едно напълване. Брутално се носи в селски кинет с дукавата. И си чуеш какво става. Това като го виждаш в киното за първия път, първо го чуваш, тогава виждаш, че акта на действие, дефекация. Да. Само е... Мен това ми обижа моето гледам филма, но пак казвам, филма сигурно е хубав, много хора го хвърлят, включително мои познати, приятели, но мен това уби. Вместо служат музика. Но нека, окей, ще е по-за да става. Аз съм много пак е музика, бе. Аз съм много за... мисъл, може би ви ще ме подкрепите, че в... лично аз в моята класа имам саундтраци, които си слушам. И обичам да слушам саундтраци в колата. Не говоря за тези, които са в Epic Beat, когато слушам. Да, и за тези два албума, които споменавам, и точно саундтрака на към определени изпълнители или някакъв, който... Гледам филмите, ти ги свързва с цени, тебе и мен, и мен ме кефи, примерно, да си пусна в колата нещо от Тор, примерно. А Мел Кев пък най-надеемно да направим финал на този разговор и почваме единичните стрелби, така че това го оставяме отворен, като излезе първия български саундтрак, пак тук да го продължим.